Здравейте хора, вие сте с GGOO и сега ще ви кажа нещо. Преди малко почнах да снимам и какво ми спря? Но намерих това. Да, Village. Искам да ви кажа, че вече може да се трейдва от селените, т.е. вилиджерите. Вижте. Чакай. Ето вижте. Чакай да не спра пак клипа. И сега ще съберем дърво, да се правят нормалните хора. Извинете, че нямаше клип много време. Както знаете, вече има вакансия за малките обаче. Всеки втори клас. И не можа да снимам, защото съм на село и няма как да пусна клип, защото игра там с кучето, да кажем, и да се игра на телефон. Не. Така е. Престишно съм. Правда съм да взема крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбълите. Чакай, просто да се проуреди. Оде. Знаете, клипът е кратък, да посъбера тук коли. Добре, извинете, че клипът е толкова кратък. Чакайте малко. Какво няма спира? Просто утре ще играем на Майнкрафт. Това е просто да ви покажа какво намерих. И ще спра за малко клипа, за да влезнам в... Ще бъде тайна. Съжалявам. Ето в какво да влезем. В Color Switch. Така. Ще играя нещо. Ще играя това. Не е пълно. Така. За сега е лесно. Добре, това бързо го направих. За малко. Само искам да картона. Само искам да ви покажа сега едно нещо. Най-новото. Fidget Spinner. Стигне до 20 ниво. 21 е мега трудно. Ето също е яко. Вижте. Добре, това е трудно. Обаче сега ще излеза. Пак трябва да съм в Color Switch. Да.
link FIFA. A, to taka... Pretva no turno, ubacuje. Kad je dati još na toga. To je utrno, ja sam mogu igrat, to nije za mene. Here. Liquidvo. I to je sve što sam dobro. Se maham tuko. Jump. Nešto